Елин Пелин е литературният псевдоним на големия български писател Димитър Иванов Стоянов. Той е роден в софийското село Байлово. Семейството му е бедно, но в него цари любов към просветата и културата. Бащата, известен под прякора и от оръжията, полага усилия да даде добро образование на децата си, въпреки немотията. Двама от по-големите братя на Елин Пелин са учители и той от малък расте сред книги и списания. Като дете Димитър Стоянов обича да чете, но още повече да рисува. И голямата му мечта е да стане художник. В същото време дели наравно с родителите си всички неволи на тежкия земеделски труд. Начално училище завършва в родното си село. С цената на огромни лишения бащата записва сина си да продължи образованието си в София в прогимназия. За кратко юношата учи в Златица и в Панагюрище, но се завръща в София за гимназиалните класове. През тези години се проявяват литературните му интереси и младежът отделя все повече време за четене на руска и българска литература, за писане. През 1896 година кандидатства в новооткритото рисувално училище, но не е приет. Изобразителното изкуство остава завинаги негова слабост, а дарбата на художник последствие се реализира в словесните описания, които откриваме в художествените му творби. Сред приключване на образованието, младият Димитър Стоянов е за няколко години учител в родното си село Байлово. Тогава задълбочава връзката си с селския бит и опознава душата на българина. Първите му опити са в областта на лириката, но те не му носят признание. В замяна на това още ранните му публикувани разкази са художествено зрели. След като се установява окончателно да живее в София, започва работа като репортер и редактор в различни вестници и списания. За пръв път се подписва с псевдонима Елин Пелин в списание «Селска разговорка». По време на Първата световна война е мобилизиран като военен кореспондент и от фронта изпраща дописки за списание Отечество. Работи в университетската, а после в Народната библиотека. От 1926 до 1944 е уредник на Литературния музей Иван Вазов. В края на живота си е председател на Съюза на българските писатели. Умира през 1949 в София. Основна тема в творчеството на писателя е селския живот, заради което е наричан певец на българското село. Той създава правдива картина на тежкия живот на труженика, който се бори с бедността и неволите. Като рисува един реалистичен портрет на селянина и неговата богата душа. Успява да покаже, че въпреки бедите българинът не е загубил нито чувството си за справедливост, нито способността да мечтае и обича. Най-големите му успехи са в областта на късия разказ Андрешко, Летен ден, Ветрената мелница, Косачи, Напас Божия, На браздата, Цикъла под манастирската лоза. Пише също и повести Гераците, Земя. Събира анекдоти за шопите, на техния живот и на отношенията им посвещава хумористичния си сборник Пижо и Пендо. Значителна част от творчеството му е за деца и юноши. Стихотворения, поеми, приказки. Романът му в две части Ян Бибиян, Невероятни приключения на Нахлапе и Ян Бибиян на Луната се смята за едно от най-хубавите български произведения за деца. Слушахте биография на Елин Пелин. До нови срещи, мили приятели! Thank you.